Преди много години, далеч на изток, живеели 3 мъже – Гаспар, Мелхинор и Балтазар. Те били много умни и винаги давали най-правилните отговори. Наричали ги 3 мъдреци. Те били чели в една много стара книга предсказания за това какво ще се случи в бъдещето. В тази книга се разказвало за началото на света, в който живеем и днес. Затова, преди да започнем нашата същинска история за Рождество, ще ви отведа някъде още по-назад в миналото. Всъщност, ще ви отведа в самото начало. В началото съществувал само Бог. Той създал земята и небето, животните и растенията, мъжът и жената. Той създал един красив свят, в който хората да живеят. Първият мъж се казвал Адам, а първата жена Ева. Те живеели в напълно съвършен свят и всичко било толкова прекрасно, но се появило злото. То накарало хората да си мислят, че могат да се справят в живота по-добре без Бог и че знаят повече от Него. Те обърнали гръб на Бог и Неговите думи. Минавали години, Адам и Ева умрели, но техните деца, внуци, правнуци и поколения след тях продължавали да обръщат гръб на Бог. Той обаче не оставил хората, а напротив, помагал им всеки път, когато те извиквали към Него. Той разбрал, че няма как хората да го слушат и обичат, ако не им покаже как да го правят. Нашите 3 мъдреци знаели от Великата книга, че Бог ще се роди като бебе в град Витлеем и само чакали времето това да се случи. Настанал денят. Младо момиче на име Мария разказва как преди месец й се явил ангел, който й съобщил, че Бог е решил да слезе сред хората и да види какво е да си човек. Какви са трудностите, които едно дете или възрастен преживява. След 9 месеца Мария родила бебе и го кръстила Исус. Това било истинският Бог, роден в човешко тяло. Малко, беззащитно, сладко бебе, за което те трябвало да се грижат като за най-обикновено бебе. И ето къде намираме нашите герои, 3 мъдреци. Следвайки една много голяма и ярка звезда в небето, те стигнали до малкото градче Витлеем, където ги виждаме сега, как те са коленичили до бебето Исус. И те му поднасят своите подаръци – злато и скъпи парфюми. Подаръци, които днес биха стрували милиони лева. Но защо те правят това пред едно малко бебе? Защото са разбрали, че това бебе ще стане спасителят на света. Осъзнали са, че това бебе пред тях е самият Бог, който е слязал на земята. Защото Бог толкова много възлюби хората, че реши да даде своя живот, за да може всеки, който повярва в Него, да се спаси и да има вечен живот. И наистина, бебето Исус пораснало, станало мъж. През целия си живот той помагал на родителите си, на бедните, на болните и говорил, че Бог обича хората и иска отново да има взаимоотношения с всеки един човек. След време Исус бил несправедливо обвинен и осъден на смърт чрез разпъване на кръст. При смъртта му цялата земя се разтърсила и настанала пълна тъмнина. Но след 3 дни Исус възкръсна и отишъл на небето, където е жив и до днес, но това вече е история за някой друг път. Скоро ще празнуваме Коледа, но всъщност
първата Коледа е раждането на Исус Христос. Историята на Рождество е тъй вълшебна, защото е усеяна с чудеса. Предсказана стотици години назад, имало поява на ангели и голяма ярка звезда, сочеща пътя към Витлеем. Имало мъдри хора, търсещи малко бебе, както и най-обикновени овчари. Имало време и за подаръци. Рождество всъщност е най-големият подарък, който човечеството може да получи някога. Това е спасението на човешката душа. Защото името Исус означава Спасител.